Чакай да имаме това. Ева ти чвърколявицето. Майко. Айде, Боше, на. Дръжи сега да стискаме. Чека да вземе ракия и такова. Взема ракия. Натопили ракия, бе. Уключи да снима. си. Томи, уключи да снима. Слушай са, един ли дъжд, после това ще го ставим на... Пак го залепа да даде Кира до дома. Не го беше така. Доктор Джек Мевосек. И доктор Джекил. Кой иска, чекай. Не, тук са завърти си, така Учош се дой. Ай, чека. Чекай, няма нека да се държи това боли много. Чекай малко. Поленка ги Милио. да ти ми кажа, Георг, бе, доста. Абе, те завърти снимаш, снимаме тук. Трябва да документираме добро. Държи. Ай, милата, какво бо отвърквана. Лед тече, не? Ди какво бо смърди. Му е пътова от Катрано. Това от Ковачо да го ева. Кажи ми кога си спреме и аз да се стегна, чекай. Айде! Чекай! Браво, Джеменце, браво. Дели како тече? Ти си цвърстомаженце, Джеменце. Айде, Джемен. Знаеш какво боли? Много. Чекай. 3, 4, айде! Мяу! Доста, Браво, Чекай. браво. Айде, тече кръвица, айде. Зърното трябва да излезе, зърното. Абе, зърноца има да го изджвъркаме. Чекай малко. Препопих се. Ба ни шути. Фърля да те ева, шо? Ушойдето фърля. Футли, шо е Директоре, сега дай аз на мен зърното да направя зърното, да го зърне. Сега я да му кажа. Направи ли се убава дупка само? Чекай, сега ще направи. Ево го да се измие. Тръгни научените да те ева. Чакай сега, Да гледаш го. докторов боли. Докторос, чекай. Чекай. 3, 4, сега! Доста! Тегло, види! Не е това, не е това. Не е това. Това е зърното, какво не? Не. Какво бе не? Чекай да видим. Дай. Да, на доктор. Дай на доктор да На видим. Сашко. Пушти, държи. Почна ли само кръв да тече? Чекай само. Чакай. Уши една ще пробай. Чекай малко, коч. Не, ако е това, няма защо да не се разлюти. Че, уши еднаш малко, кръвчичка малко. Изжвъркал съм ти го. Така, кръвчичка. Айде бе, дръж, уши еднаш. Чекай малко, чекай Полетка малко. е на бута му шуелят. Лошо бе. Айде, Айде. дай му уши еднаш. Хайде, горните салфет, горните от и там. Ама, рече ти Сашко, Фърли ги това тия е. ракия. Ай, ама вика още малко ви. Айде. Дръж. Чекай. Айде. Чакай, ти стегни заблъците. Доста. Браво, кръв излезе. Айде. Чекай, имаш още малко. Само мора да Бегай да ти дойдем. ева маките. Бегай. Добре, дай ръкишката. Да, знам. Не да го рече да ракия да. Дай, я, дикай. Държи му майците. И Джемка, бе! Не. Така е. Да те ева на газон. Кой знае вика със Това на сигурно? интернет, той е клип. Изтокът на интернет клипо. Деко То. Абе, пусти този цифун, бе, да те ева. Шо пушти, бе, пушти съм. Това на клипо на интернет, човек. Я улича, слушай се, бе. Държа мачки да те ева. Ама гледаш ли, ще излезна, бе, какви зърна. Пичо. Да. Ами зле има още, бе. Не, не. Това другото са си Ако, граварики си. нека набера, ки видим утре, пак аз стиснем. Това ако има за утре, ке видим. Не верувам, че Сашко рече така. Ако не, нека дойде Сашко, нека. Ще напри Боян дека. Па викни го, Сашко. Викни Сашко. Нека да видим. Абе само топни малко някой алкохол да му... Дай нещо алкохол да станеш. Така топни малко. Девете му дам 20 години. Без. Бе, Дешо снимаш. Сале! Само така да се Саше, пусти. ако медицинско лице може да погледне само да видиш. Как ако до някъде поче кръв да тече? Да, бе. Добре. А? Супер, щом чист кръв си тече. Добре, щом кръв, она ли? Айде, ба. Чува. Преживял си еботе. Бог съм я. Саже живота. Па нека же са. Тръпи малко.
Ej, Džemka. Jebati koravio mažaga. Bегай. Ajde, stiga. Dobro, dosta. Dobro, Lepetičkата. Оленка залепи я. Нищо, Заеби. фурли я. Дай това. Това ти си учуваше за сувенир? Да? Дай